евентуално закъсняват, не се чуват. Аз добре говоря. Бих искала да представя тези млади хора. Това са ученици от Национално училище по изкуството Добре Христов. Представете се, уважаеми 6-ти клас. Те днес са тук с нас, за да поздравят вас, младите хора, които напускат системата на образованието, на средното образование. Читай, момче, младите господине, представете се. Аз съм Християна и свиря на флейта. Аз съм Жана Трайкова и свиря на цигунка. Аз съм Виктория Каменова и свиря на виола. Аз съм Калян и свиря на вълчал. Така, те са тук, след малко ще започнем, носят правите инструментите. Те са тук по покана на Дея. Дея, къде си? Ето е Дея. А знаеш ли коя е Дея? Не. И аз изпърви се дали ще разпознаят. Не ви ли поръча на някой? Това е дъщерята на Дани Николова. Уважаеми ученици, уважаеми гости, днес ще ви разкажа една приказка. Някъде там, в галактиката, по спиралата на Млечния път, в Слънчевата система на една синьо-зелена планета, наречена Земя, съществувал един чуден свят.
Свят, в който всеки престъпил прага му, отключвал силата си, разгръщал потенциала си, понякога дори без сам да подозира, че го носи. В този свят царете и цариците изпращали най-скъпото си, своите принцове и принцеси. Отблизо и далеч, през планини от съмнения и реки от мечти, те пристигали тук, в царството на знанието. А в това царство живеели чудни създания. Мъдри магиосници, които владеели тайните на словото, числата, науките и изкуствата. Повелителката на словото, господарка на перото, книгите и финалните изпитания по родния език. Лили. Повелителите на кода, вълшебници на логиката и програмирането, строящи дигитални светове с едно мигване на курсора. Плами, Поля, Невена, господин Игнев, Линова и Моника. Майсторката на церемониите Дани, тайната сила зад магията на организацията и пазителка на хармонията в царството. Благородната дама Вили, страж на тайната на учебния път и пазител на спокойствието. Хроникьорът, пазител на спомените, който събирал всяка усмивка и всяко изпитание в златната книга на класовете. Класната. Вълшебникът на сърцата, с думи, които лекували тревожни души и вдъхвали кораж. Стевка. И пазителят на вътрешния свят, този, който умел да чуе и тишината, и мисълта, скрита за всяка маска, Ана. Това било царство, това сме ние. А днес е денят, в който изпращаме ново поколение герои към техните собствени приключения. Днес, отблизо и далеч, от планините на подкрепата, долините на търпението и островите на обичта са пристигнали пратениците от далечни земи. Това са онези, които вярваха в нашите млади герои, още преди те самите да повярват в себе си. Те вървяха редом с тях през бурите и тишината, даваха сили, когато крилата натежаваха. Нека дадем думата на тези светли хора, родителите, учителите по живот. Госпожо Анелия Еленска, заповядайте. Искам да приветствам всички зрелостници, скъпи зрелостници. Поздравявам ви за успешното завършване на тази част от вашето образование, за знанията и уменията, които придобихте, за труда, който положихте. Всеки един от вас е научил това, което е преценил, че ще му трябва, или това, което е пожелал от учебните дисциплини и от общуването с учителите. За всеки един от вас е имал поне един преподавател, който е запалил искрицата на знанието, запалил е желанието за учение и работа и в някаква степен е предопределил вашето бъдещо развитие. Спомняйте си ги с уважение и не забравяйте хубавите години в училище. Уроците за вас не свършват с последния учебен ден. От днес пред вас стои голямата книга на живота, която всеки ще си допише сам. Вие вече издържахте първия голям тест. 12 години са и много, и малко. Но сега, когато навлизате в истинския живот, ви предстоят още по-сериозни изпити. Пожелавам ви да ги издържите успешно. Образованието е ключ, който отключва много врати. Не спирайте да мечтаете. На добър час и успех в живота! На всички учители, които наистина помогнаха да изградят едни страхотни младежи, успешни във всяко начинание, което предстои. Благодаря ви! Ана Арнолдов, говорихме се с вас от първия ден, през много телефонни разговори проведохме. Може ли сега да излезете? Здравейте на всички. То след такива хубави думи, какво да каже човек, ама и аз ще кажа нещо допълнително.
сте минали, имала подкрепа и от родители, и от учители основно, защото те са тези, които са били повечето време до вас и са допринесли за това, което ви сте станали. Този процес е двустранен. Нали? Те могат да ви дадат това, колкото ви вземете. Така че, каквото са успяли, благодарим на вашите преподаватели за това, което са дали към вас. Предполагам, че ви сте благодарни за това, което сте получили. И от тук натам вече пак ще имате преподаватели, тези, които предполагам вече повечето са записани в висши училища. Там пак ще имате подкрепа на тези преподаватели, те пак ще ви дадат нещо от себе си. И всичко, което вие сътворите, всичко е във ваше ръце, както се казва. Никой не може да ви даде повече от това, което ви искате да вземете и което ви направите. Пожелавам ви успех в живота, всичко добро и знайте какво искате и го постигнете. Това е, може би, най-доброто в живота. Но днес тук са и други пратеници. Дошли не от замъци и коли, а от земите на бъдещето. Университети, институти и компании. Новите сцени отвъд стените на царството, където силите на нашите герои ще се превърнат в действие, идеи и промяна. Нека чуем и тяхното послание от онези, които вече ги очакват, там където знанието среща действието, а мечтите – възможностите. Госпожа Колева, заповядайте. Скъпи зрелостници! Аз съм пратеник на университетското образование от конкретно Технически университет Варна. Искам днес вие да осъзнаете, че ние всички сме част от една церемония, в която вие ще вземете в ръцете си тези сини криле, които са резултат от вашето 12-годишно обучение. Е много клиширано. Това беше един процес, в който вие ставахте по-богати. И днес ще вземете това ваше първо богатство в ръцете си, което придобивахте през последните 12 години. Богатството на знанието. Това знание, което човечеството е придобивало хилядолетия, вие черпехте от него. И искам да ви пожелая да продължавате да търсите, да искате по много. Не само знание, пътешествия, компании, връзки и да мечтаете смело. И по много. Да постигнете мечтаната професия, да станете най-известните архитекти, инженери, лекари, адвокати и да увеличите богатството на човечеството и още много такива церемонии, в които да удостоверите обогатяването си в висши училища, някои от вас може да станат научни работници, да направите открития, патенти, да направите живота на човечеството още по-хубав, красив, добър, здрав и на добър час. А сега е време да чуем онази, която владее словото, така както малцина го умеят. Тя беше до нашите герои в най-трудната битка – матурата. Тя ги научи не само да тълкуват текст, но и да разпознават гласа на сърцето си в думите. Повелителката на словото, моля, заповядайте, госпожа Лилия Колева. Скъпи зрелостници, позволете ми да се обърна първо към вашите родители. Уважаеми родители, честит празник! Дано не свършват празниците, дано вашите деца да бъдат ваша радост и гордост винаги. Благодаря ви за доверието, за съдействието. Без вашата помощ нямаше да имаме тези успехи. Скъпи зрелостници, първо, поздравления за успешното представяне, достойното представяне, за високите резултати
на Държавния зрелостен изпит по български език и литература. Минахме през много предизвикателства. Това беше последното, най-важното и вие успяхте. След малко ще вземете дипломите в ръцете си и светът ви очаква. Дано не свърши приказката, която започна госпожа Дукова. Реките от мечтите да бъдат пред вас, вие да ги следвате, да покорявате най-непристъпните върхове. Дано всички трудности и изпитания да преодолявате с лекота. Не забравяйте откъде сте тръгнали. Носете гимназията в сърцето си и понякога се връщайте, за да видите ония капки дъжд по стъклата. Нали си спомняте какво ви казах? Липсвате ни. Вече не липсвате в училище. Запазила съм за вас дълбоко в сърцето си по една шестица, но не по български литература. Вие тях си ги получите. Една шестица за това, че вие ще бъдете достойни, успешни, смели и добри хора. Вярвам във вас и знам, че ще бъде така. Вярвайте и вие в себе си. Бъдете себе си, защото сте прекрасни млади хора. За мен беше чест, че бях ваш учител. Честито дипломиране и успех по пътя, който сте избрали. Но какво би било една приказка без онези, които шепнат думи на увереност, когато страхът заговори по-силно. Онези, които виждат през сълзите, чуват в мълчанието и носят със себе си усмивка, търпение и сила. Представям ви нашият вълшебник на сърцата, този, който лекува с думи и присъствие. Днес тя ще връчи... Заповядайте, госпожо. Днес тя ще връчи специалните грамоти с номинации, магически признания за доблест, талант и светлина в характера, докато ние пристъпим към голямото връчване на свитъците. Заповядайте. Здравейте отново, скъпи зрелостници. Ние с вас вече се познаваме от 5 години. Заедно изминахме доста път. Вие успяхте за всичко до това време да освободите не само потенциала си, да покажете онова, на което умеете, да постигнете много. Това, което аз искам да ви пожелая, е да продължавате напред, да сбъдвате мечтите си, да имате увереност и кураж да следвате пътя си. И естествено да не забравя да пожелая честито дипломиране, защото всички го заслужавате. Ето, стигнахме до най-тържествения момент. Деня, в който ръцете треперят, но сърцето блести от гордост. Моментът, в който нашите принцове и принцеси ще получат своят вълшебен свитък. Дипломата – знак, че са преминали достойно през всяка пътека, всяко изпитание, всяко утро в царството на училището. Започваме с онези, чието път беше осеян с постоянство, труд и звезден блясък. Нашите пълни отличници. За тях дипломата ще бъде връчена лично от мен не като директор, а като разказвач на една приказка, на която те предадоха истинска стойност. А след като получите своя свитък, нека всеки от тях се отбие при пазителката на книгата на завършването, намира се там, за да положи своя подпис, с който официално ще впише името си в златния летопис на випуска. Това е древен ритуал, с който всеки герой удостоверява края на своята мисия в това царство.
За мен е изключителна гордост да връча дипломата на единственото момиче в класа, на Валя. Изключително получаваща златен медал, изтечена в монетния двор, специално за нашето училище. Искаш микрофона е твой? Бих искала първо много да благодаря както на учителите, така и на моя клас за страхотните 5 години, които изживяхме заедно. Етапа в гимназията, естествено, беше пълен с изпитания, с радости, с тъга, но всичко го преживяхме заедно и бих пожелала успех на всички и да изберат това, което искат да учат, да успеят в живота и да са щастливи. Валя, да, след нас отиваш при Стевчето, всички останали, защото там е, тук е официалната част, а там е... Не е официално. Това е мисля перфекционизъм с усмивка. Айде насам се обърнете. Насам Да. Госпо... Златен медал на Хари Бокосян. Микрофонът е твой за последната мудрост, която ще ни кажеш. Искам да благодаря много на моя клас, на учителите, които ни помогнаха много да се получим и най-вече за моя шах отбор. Само за Хари имаме министър на хумора. Голяма попушия моето брат. Аз съм много специален. Аз бих си Следващият златен медалист. Мартин Йоновски. Браво! Чест. Да. Помагам. Ти може да го затворя да го изсипя? Разбира се. Благодаря на всички даскали, на съучениците, на всички в това училище, на класните и на двете, на госпожата по български. Беше много забавно, надявам се и на другите. Надявам се видим пак скоро. А сега и мислителят на класа. Продължаваме с нашите отличници, тези, които се издигаха с постоянство, с дух и умение. За тях се грижиха с
Благородство нашите дами на реда и знанието. Майсторката на церемонийните дами. Благородните дами и вече следващия свитъци. Нека първо да поздравят нашите зрелостници. Мили деца, днес вие ще държите в ръцете си вашите дипломи, но прилагането на знанията те първо предстои. Светът ви очаква вашите нови идеи, очаква вашия кураж да го промените към по-добро. Не се плашете от грешките, те са само част от пътя към успеха. Пожелавам успех на всички, дързайте, сбъдвайте мечти и на добър час! Уважаеми родители, уважаеми гости, скъпи ученици, първо бих искала да кажа, че съм щастлива, че изминах с вас голяма част от училищния ви път в радост, неволи, усмивки, притеснения. Вярвам, че повечето от нещата, които преживяхме заедно, бяха много стойностни и много емоционални за голяма част от нас. Искам да ви пожелая да мечтаете смело, да летите високо, да дързаете, да сбъдвате, да не забравяте да бъдете добри хора, да не забравяте, че вашия втори дом е нашето училище, да не забравяте, че вашата подкрепа са вашите родители, вашите учители и всички ние оставаме с вас заедно. Пожелавам ви смели мечти, криле разперени високо, сбъдвайте, търсете решения, не проблеми, на добър час! Моля да заповяда Любо Арнолдов. Заповядай. Добър час и успех. Да, и тук поглед. И тук към. Може да кажа няколко? Разбира се. Първо искам да благодаря на своите родители. Те са прекрасни хора, винаги ме подкрепяха, без значение какво начало съм тръгнал. И винаги, когато се лутах, те винаги успяваха да ме насочват. Имаха всякаква подкрепа към мен. Разбира се, подкрепа винаги получавах и от своите учители. Искам също да благодаря на своята класна. По-прекрасна класна не съм имал, честно казвам, и по-добра учителка по математика за всичките си 12 години. Наистина ми беше пълно удоволствие да бъда ваш учител, както и на всички мои останали учители. Благодаря ви на всички. А сега той ще получи и една грамота мистър, програмиран за успех. Моля да заповяда и Вайло Краев. И аз искам да кажа обичайните благодарности. Първо на класа, че бяхте с мен и аз бях с вас през всичките тези 5 години. Най-вече на групичката и там тримата момчета, които бяха също извън класа с мен. На госпожа инженер Пламена Янева, която беше най-добрият ръководител, ставайки дума за олимпиади и състезания по програмиране. И на всички учители, най-вече на класата по математика, че ни преподава, че ми помагаше с задачите, които я питах извън учебните часове.
и госпожата по български, която въпреки малко не огромното ми желание, тя не се отказва от мен и аз не я предадох в края на краищата. А сега получава и заклинател на кода. Моля на нашата сцена да заповяда Георги Матеев. И толкова се повтарям веднъж. Също благодаря. Да, благодаря на абсолютно всички, особено на моя клас, че бяхме такъв задружен отбор. Много стой се. На абсолютно всички учители, че ни помагаха за тези 5 години и на моите родители, естествено, няма как. Браво, браво! Георги е номиниран с грамота за човекът енциклопедия. При нас очакваме Виктор Сяров. Имахме инструктаж преди това. Аз не участвах, Здравейте всички! Искам на първо място да благодаря на всички учители, цялото ръководство на училището, защото наистина аз, когато кандидатствах за това училище, приемал като риск, но когато мина това цялото време, тези 5 години, този риск изведнъж се превърна в нещо, което много щастливи 5 години. Много се радвам, че съм точно в това училище, с точно тези учители и разбира се този уникален клас. Благодаря ви наистина и искам едни силни аплодисменти за госпожа Лилия Колева и госпожа Коларова, които за мен са най-специалните учители и винаги ще бъдат в моето сърце. Благодаря ви. Виктор сега ще получи грамота Мистер Холивудска харизма. Моля да заповяда Георги Георгиев. Поглед го сам си, Георка. Така, справо. Радвам се всички да ви видя и Жорката каза да не се повтаряме, обаче според мен всеки един от нас трябва да изкаже благодарности за всички учители, за всички от ръководството, най-вече за госпожа Колева, за госпожа Николова, за госпожа Дукова, за госпожа Димитрова и както и за всички родители, защото смятам, че са били до нас, както и до вас. Георги се тръгва с една грамота, която е роден за трибуната. Мерси. Моля. Очакваме при нас Йордан Атанасов. Много дай-чо. Погледни насам. Чакай, давай. Мерси.
Така, от сериозната част искам да благодаря специално на госпожа Лилия Колева, на госпожа Павлина Коларова и на господин Кирил Димитров, който не го виждам днес тук, но да се надяваме, че ще види видеото. И от не толкова сериозната част, има неща, които ще ми липсват, има и неща, които няма да ми липсват, но най-много ще ми липсва часовете по физическото и мачовете, които сме правили. Легендарни моменти. Чава драмота, усмивка за милиони. Чакаме при нас Константин Стойков. Няма да изпадам в излишни подробности, само искам да благодаря изключително много на тези две прекрасни учителки пред мен за безупречната подготовка. Номинацията е за мистер Матчбол, заради многото спортни постижения и успехи. Чакаме при нас Стоил Стоилов. Искам да благодаря на учителите си за подкрепата през тези 5 години, също така на класа си за забавните моменти и най-вече на родителите си. Стоил е номиниран за бъдещ финансов магнат. Чакваме Илиян Георгиев. Все възможно. Аз също така искам много да благодаря на госпожа Колева, която също ми помагаше, въпреки че аз нямах много голям интерес на български език, и на госпожа Коларова, която беше до мен и ми помагаше много по математика. Въпреки че не е нейно задължение извън часовете. Благодаря на всички от ръководството, на всички учители и на целия клас. Пожелавам ви успех! Чава е рицар на модерните времена. Моля да заповяда Самуил Минчев. Не, няма да ми телевизорът. Аз нямам търпение. Снимахте един по един да може ли го затворя? Не. Значи, освен благодарност към учителите и към ръководството, които са ясни, искам да кажа едно голямо благодаря към особено оная групчика е там от класа, която бяха мои съучастници във всяка една простотия, дет можеше да измисли главата. И бяха там за да се смеят и да я правят заедно с мен. Благодаря. Очакваме при нас Никола Жеков.
Мистер Банан. Сега, първо искам да благодаря на моите родители и роднини, които са точно там в публиката. Без вас нямаше да стигна до тук по никакъв начин. Също така искам да благодаря на моите учители и на цялото ръководство на училището и на моят клас, за които съм изключително благодарен да съм част от него. Без вас наистина нямаше да е същото. През всичките глупости, които сме минали, даже и да сме се стесали или да сме плачели, няма абсолютно никакво значение. Искам да ви благодаря и да ви пожелая от тук нататък само напред и нагоре. Успех! И получава грамота мистер Морски хищник. Моля при нас да заповяда Лъки Мартин. И аз ще се опитам да съм максимално кратък и да не се повтарям, но няма как да не изкажа своите искрени благодарности към всички учители, които са работили заедно с нас през годините, на цялото ръководство на гимназията, защото през тези 5 години аз съм срещнал единствено подкрепа и мотивация да успявам напред в живота от тях. Благодаря ви. Също искам да поздравя специално и целия клас, понеже с тях сме имали всякакви моменти заедно, които просто никога няма как да забравя. Благодаря, момчета, и ви желая успех! Погледите насам. И получава грамота мистер Техно сърце разбивач. Очакваме при нас Диан Калудов. Тук е. Искам да благодаря на всички близки мои хора, които са ме подкрепяли, на класа ми, които съм сигурен, че винаги и те са ме подкрепяли, дори и да не съм го виждал. И се надявам всички да продължите напред към нови и нови успехи. Получаваш специална грамота човекът Енерджайзър. Моля при нас да заповяда Кристиян Кръстев. И аз се пробвам да съм максимално кратък. Искам да изкажа благодарности си към всеки един от всеотайните учители на тази гимназия за цялата подкрепа през тези 5 дълги години, за това, че ни изградиха в хората, които сме сега. Искам да благодаря на класа ми за това, че бяха толкова готини през тези години, за това, че държаха училището забавно и за всичко хубаво. Много благодаря. Получава грамота мистер Неуморен интелект. Моля при нас да заповяда Пламен Еленски.
Здравейте на всички гости. И аз искам да изкажа своите благодарности към нашите учители, които ни подкрепяха през тези 5 години. Винаги се озваваха на помощ, когато ние имахме нужда и ни изградиха като хора, като постоянно се подобрявахме чрез тяхната помощ. Искам да благодаря и на моя клас, чрез който прекарах едни прекрасни 5 години. Имаше смях, много радост, тъга и лоши моменти, но заедно ние продължихме и успяхме. И ето, че дойде и съответния ден за дипломирането. Искам да им пожелая успехи за бъдеще и знам, че те ще успеят. Благодаря. И той се тръгва с една грамота, която е дипломат по рождение. Очакваме при нас Мартин Митев. И аз искам да благодаря първо на моята класна, невероятна жена, както и на госпожата по български, която ми помогна да науча материал за 5 години в рамките на 3 консултации. Благодаря на моя клас и на всички останали учителки. Така той се тръгва с майстор на обрачите. Майсторе! Очакваме при нас Никола Карачаров. Здравейте на всички. Не вярвах, че ще оцеля до тук. Бих искал да благодаря на цялото ръководство и на всички учители за всеотдайната подкрепа и че не се отказаха от нас, въпреки всичките глупости, които сме правили тези 5 години. Също искам много да благодаря на невероятния ми клас, който с всичките незабравими моменти, забавни, изчупени телевизори, сълзотворен газ, какво ли не е става в тази класна стая. Бих искал да ви пожелая всичко най-добро за напред. Благодаря ви отново. Така, той получава грамота за духът на отбора. Насам. А сега нашият хроникьор. Този, който вписа имената на всички в златната книга на паметта. Ще връча дипломите на останалите герои. Те не винаги вървяха по прав път, но винаги вървяха напред и стигнаха и са тук. Заповядайте, госпожо. Да продължа и аз с малко дипломи, да. Владимир Мирчев. И аз също искам да благодаря на нашите учители, на госпожа Колева, на госпожа Коларова, както искам да благодаря и на класа. Надявам се да останем приятели и да поддържаме добри отношения след гимназията и успех в живота и напред. И той получава съответно грамота за пазител на българския дух.
Марчев. Усмивки. На първо място искам да благодаря на нашите учители, които ни подкрепяха през тези 5 години и винаги седяха до нас за безупречното отношение от тяхна страна към нас. И благодаря на моите родители, че ме насочиха към правилната гимназия и се радвам, че бях в един толкова хубав клас. Благодаря. И той получава грамота за мистър самоувереност. Вяда Ангел. Мистър кой? Мистър Кеш. Усмивки. Щедро. Искам да благодаря на всички учители за незабравимите 5 години и най-вече на целия ми клас за това, че нито един час не беше скучен. Успех ви желая, момчета, и всичко най-добро! Получава мистър Дзен Мастър, защото е много спокоен. Как Денислав? И аз като всички останали искам да благодаря за незабравимите моменти, за забавния клас, както и за нашите прекрасни учители, които бяха до нас през тези 5 години. Благодаря. Той получава грамота мистър Златно сърце в човешки опит. Да заповяда Симеон. Искам да изкажа благодарност за всички учители, както и за госпожа Лилия Колева, която на подготви за матурите, както и на госпожа Павлина Коларова, както и за незабравимите 5 години в тази гимназия. Благодаря. С грамота се тръгва архитект на идеи. Стефан да заповяда. Искам да благодаря на всеки, който беше до мен и на учителите, които успяха да ми изтърпят толкова време. Благодаря. На него му се присъжда грамота артист по душа. Милен да заповяда. Не усмивка. Така е. Искам аз да благодаря на всички учители, които бяха до мен през тези 5 години. Без вас нямаше да мога, и на моя много добър отбор по шах. И получава грамота за стратег на выпуска. Това бяха всички дипломи. Искам да кажа и аз няколко думи. Уважаема госпожа Дукова, уважаеми родители, уважаеми колеги и уважаеми зрелостници, не на последно място, а на първо място в моето сърце.
Няколко думи. Сега, докато слушат всички приветствени изказвания, се сетих за момента преди 2 години, когато бяхме на едно съвещание и госпожа Дукова четеше класовете, които нямат класни, и попита кой иска на 11-я. И аз дигнах ръка. Наистина, за мен това беше много вълнуващ момент и сега съм изключително щастлива, че избрах вас. Мисля, че не мога да си мечтая за по-добри ученици. Надявам се, живот и здраве, следващите выпуски да бъдат също толкова добри. На вас ви желая само успехи. Разбира се, ще има и някакви трудности по пътя, но да ги преминавате с лекота. Да се борите за мечтите си, да дързаете, да бъдете щастливи, да се реализирате в професиите си, да бъдете професионалисти, да създадете семейства, които да бъдат стабилни, здрави и да възпитате децата си така, както вашите родители са ви възпитали вас. Благодаря ви още веднъж за оказаната чест да бъдем 5 години заедно. Надявам се да се срещаме. И както видях там на албума, който ми беше изпратил Илиан в версия такава дигитална, отзад пишеше следваща среща 25 май 2030, да. Надявам се да получа покана за тази среща и в нея нещо, което аз съм запомнила, когато ние каним нашите учители, годините, които се събираме с гимназията. Там има един такъв много хубав текст. Високо ценя времето прекарано в училище. Надявам се вие също да оценявате и да го оцените след време това прекрасно преживяване, което сме имали тези 5 години. Благодаря ви на всички. И така, всички свитъци бяха предадени. Но по-важното, всички сърца бяха отворени. Нашите герои вече са готови. Не е просто да напуснат замъка, а да се гърдят свои. И ето, всички свитъци вече намериха своя притежател. Някой може да си помисли, че тук приказката свършва. Но не, ние знаем по-добре. Истинските приказки нямат край. Те просто се превръщат в ново начало. Пред вас се разкриват нови карти с непознати пътища, със собствени дракони, със свои върхове. Ще има нови учители, нови битки, нови победи и нови приятелства. Но всичко, което носите от тук, знание, характер, доброта, ще ви бъде компас. Нека всички принцови и нашата принцеса, които днес напускат замъка, казвам, не се страхувайте от неизвестното, в него живее чудото. Обичайте пътя, дори когато е стръмен, той ви води нагоре. И никога, никога не забравяйте царството, в което пораснахте. А сега, както повелява традицията, на всяка достойно завършена приказка, каним ви навън под небето, на чаша шампанско, споделена усмивка и една последна златна пауза преди животът да забърза крачка. Елате да изпратим нашите герои не с сълзи, а с тост, смях и последно нашето час. Смивки, готови, зеле. То сон ми влиза. Някой ще го премисли. Жори, махни го от друга страна. Направо от друга страна. Супер вече. Айде усмивки. Всички усмихнати и то щедро. Щедро усмивка, все едно пари дават. Не. Все едно ви дават пари. Все едно ви дават. Ти дават, ти ако даваш. Да. Супер. Заминавайте.